that hawk to it. Един не много ефективен начин за самозащита, но в Zarimex имаме по-добри решения за това. Това са нашите спрейове за самозащита. Имаме в случая по-популярния избор, който е с широката струя, до 2-3 метра ефективна. При нея много важно важи правилото, което са ни учили като малки. Не ядем жълт сняг и също така не пикаем срещу вятъра. Тук имаме същия проблем. Имаме също така и спрей с тясно насочена струя, ефективна до 5-6 метра. И вече за по-големи заплахи, като пример атаки от мечки, като тази наскоро, която беше в Румъния, имаме спрейове с по-концентрирани струи за по-голяма ефективност, с по-голям заряд, който може да ни предпази от почти всичко. В Zarimex имаме един нов специален модел, кръстили сме го Hack Tour, и това е модела ни за защита от златки, ефективен от Дубай до Мумбай.